Какво става? Аз се знам коцка. Смених си скина, скупена съм. Так, не игра. Това Ендъргот ми пи, ще поставя Ендъргода. Сега съм да ми тръкал. Има ларкове, това е прекъсно. Къснато друг парти. Пише това е друг парти. Това е друг парти. Има 5 текстовата 9 произволно. Пише broadcast. Broad party. И 4 друг парти. И често някъде на страни. Така. Други. Warp enchant. Друг бич. Да, някак ми дава меч. И, да. Тук енчате. Warp XP. XP warp fishing. Скинем на Супер Марио. И тук е това. Фишинг. Сега не бъгва. Така, фишинг food. Шмачи в последното. Така. Хубаво си го знаете. Тук има всякакви животи. Няма да посетим всички. Чакай. И само айкъса. Следващия ларп е Fishing, Warp Food, Warp Hill. Те няма го покажа, защото се е лесен. Там се показва Jump. Jump. Обърза. И ще ми бъгва за първи път как снимал. Колко пъти са? 37. Снимам. Jump знаете. И Warp Мазе. Не го знам, да сме да се казва. Има китове. Ето. Да. Ами го Warp Мазе. Мини. Геймса нещо не работи, не знам що, или нещо по тази се не видя. Има спамът. Nether. Ба, спамарите, брат. Така. И Warp Nether след това. И ще ми лаги да първи път не снимам. Значи Warp Nether PvP. Има там честове, за майка ми трябва. Това да ги вземете и да не ме убият и да напишете Home. И да се чакате. Да, найдам PvP. Тук вече покупите на PvP. Значи Warp... Кой? Repair. Да, Repair, знаете го. Warp. Параме. Шоп. Няма да покажам, ще продавам. SMS, Trade. И Workbench, няма да покажам. И до виждане. Айде, до скоро. Чао.